Здравейте, приятели! Вие вече гледате Фулклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. Днешния брой на предаването ще ви разкажем за някои от най-популярните у нас кореноплодни зеленчуци. Към тяхното семейство спадат моркова, целината, магданоза, известен у нас повече като листен зеленчук, цвеклото, ряпата, пащърнака и други. Днес ние ще ви разкажем за някои от тези зеленчуци. В рубриката Етнонаходка ще ви представим песенния фолклор на Самоковското село Белчин. И така, ако проявявате интерес към темите днес, направете най-разумното. Останете с нас в следващите минути. Сега започваме с песен. Зеленчуците се разпределят в няколко подвида – листни, плодови, пъпкови, луковични и други. Днес ние ще поставим акцент на кореноплодните. Това са тези зеленчуци, за които хората използват за храна кореновата система. Първият такъв зеленчук, за който ще ви разкажем, е моркова. Един от най-полезните зеленчуци, наричан от келтите подземен мед. Съществуват над 60 вида моркови, както по сорт, така и по цвят. Те могат да бъдат оранжеви, жълти, лилави, бели или червени. Най-широко разпространени са оранжевите моркови с леко сладникав вкус, които произхождат от Холандия и започват да се отглеждат около 16 век. Тези вкусни зеленчуци са и много полезни за човешкото здраве. Един средно голям морков, около 75 грама, осигурява впечатляващите 210% от препоръчителния дневен прием на витамина. Този витамин играе важна роля за поддържането на здрава имунна система, зрение, репродуктивни способности, клетъчни функции и еластичност на кожата. В морковите се съдържа и антиоксиданти, които предотвратяват увреждането на клетките вследствие на окислителни процеси, протичащи в организма. Най-често изучаваните здравословни ползи от морковите са свързани с сърдечно-съдовата система. Дългогодишно проучване в Холандия показва, че хора, които ядат моркови всеки ден, имат много по-нисък риск от развитие на сърдечно-съдови заболявания. Смята се, че това се дължи именно на защитната роля на антиоксидантите, които се съдържат в морковите. Съветът при консумацията на моркови, както и при всички зеленчуци, е да избирате био. Те са по-добри на вкус, по-богати на хранителни вещества и не са били пръскани с вредни пестициди. Концентрацията на полезни вещества е най-висока точно под външната обвивка, затова винаги, когато имате възможности, купувайте органични и само ги измивайте, без да ги белите.
на фолклорна трапеза са кореноплодните зеленчуци. У нас един от най-популярните такива зеленчуци е целината. Казват, че който държи на здравословното хранене, той непременно включва в менюто си целина. Родно място на целината е Средиземноморието. Древните гърци, римляните и египтяните отглеждали целина за продажба и за лична употреба. В 5-6 век целината се появява в Азия. Едва през 16-18 век европейците преоткриват забележителните й свойства и днес тя заслужено се радва на славата си. Целината е полезна на първо място с витамините, които съдържа. Тънък стрък целина съдържа 6-7% от дневната доза от витамини А и С и голямо количество витамини B1, B2, K и PP. Целината е богата и на други полезни вещества – желязо, калий, магнезий, фосфор, фолиева киселина, каротин, фитонциди и флавноноиди. Корените на целината съдържат до 14% протеини. За разлика от другите зеленчуци, целината съдържа органичен натрий, който замества обикновената сол. Сол, направена от корените на целина, подобрява усвояемостта на хранителни вещества и не се натрупва в организма. Диета с целина се препоръчва при алергии, възпаления, настинки, болести на щитовидната жлеза и пикочната система. Целината намалява кръвното налягане, повишава имунитета, помага да се справим с нервното и физическо претоварване, укрепва сърдечния мускул. Ето още няколко причини по-често да сервирате целина на трапезата си. Чуйте! Сок от целина очиства кръвта от токсини, както и предотвратява образуването на кръвни съсирици и тумори. Дори с малко количество прясна целина може да подобрим вида на кожата и косата си. Thank you.
Фолклорна трапеза продължава. Преминаваме към друг вид зеленчук от семейството на кореноплодните. Цвеклото. Цвеклото се е използвало още от асирийците, вавилонците и персите като овощно и лекарствено растение. Като зеленчукова култура отглеждането му започва приблизително към 1000 години преди новата ера. Първоначално са се употребявали за храна само листата, но скоро грудката става основната хранителна част. Във всички времена и в различните народи цвеклото винаги се е считало за лечебно растение. Хипократ и Авицена са признали лечебните свойства на цвеклото и са го включвали в свои рецепти. Цвеклото е основен източник на вещество, наречено бетаин. Бетаинът е уникален по своята природа с огромен принос в процесите на освояване на белтъци в организма и в подобряване работата на черния дроб. Някои от най-ценните качества на цвеклото са високо съдържание на магнезий, който регулира състоянието на кръвоносните съдове и не позволява образуването на тромби. Съдържание на сапонини, които се борят с лошия холестерол, витамин Ю, който се оказва особено полезен при процесите на зарастване на язви, а освен това е с изразено противоалергично действие. Органичен хлор, който е перфектно пречистващо средство, особено за бъбреците и лимфата в организма. Сокът от цвекло оказва особено благотворно въздействие върху работата на сърдечно-съдовата система, като разширява кръвоносните съдове и понижава артериалното налягане. Народната медицина с червено цвекло лекуват и болни от левкемия. Червеното цвекло може да бъде намерено на пазара целогодишно. Както вече разбрахте, то е много полезно за човешкия организъм, особено за страдащите от анемия. Освен това е диетично. 100 грама съдържат само 44 калории. Любопитен е фактът, че въпреки наличието на захари, червеното цвекло е полезно за консумация дори от диабетици. Кореноплодните зеленчуци.
Продължаваме на тази тема с ряпата. Ето каква информация подготвихме за нея. Родното място на ряпата е Средна Азия. Кога е пренесена в България не е известно, но се култивира от векове. Външната й обвивка може да бъде бяла, кафява, черна, червена и жълтеникава или виолетова. Червената ряпа притежава изключителни лечебни свойства. Тя е изключително ценно подмладяващо средство. Помага за укрепването на костите и кръвоносните съдове, съединителната тъкан. Придава еластичност на кожата и подобрява видът на косата. Червената ряпа е богата на фолиева киселина, която е важна при бременността, а също така засилва образованието на някои хормони. Високото й съдържание на калий спомага за отводняването на организма, а също го освобождава от токсичните вещества. Тя е богата още на калций, мед, цинк и витамин А. Високите количества на целулоза в ряпата изчистват излишния холестерол от стомашната област. Сокът от червената ряпа се препоръчва при лечение на тумори. Също така суровата и настъргана ряпа има лечебни свойства при липса на апетит, помага при малокръвие и повдига имунната защита. Възстановява организма след боледуване и голяма преумора. Ряпата се използва при проблеми с нервите, помага при депресия, безпокойство и стресови ситуации. От сурова червена ряпа може да се приготви сок. Варена се консумира в супи, салати и различни ясти от зеленчуци. Един съвет – не белете ряпата преди топлинната й обработка, иначе рискувате да изтекат всичките й полезни сокове. А сега моля за повишено внимание. Ряпата не е полезна за всички. Тоест, има хора, за които консумацията на ряпа не е препоръчителна. Това са болните от язва на стомаха, идва на десетопръстника, гастрит и колит. Тук в фолклорна трапеза разгледахме няколко от кореноплодните зеленчуци – морков, целина, цвекло и ряпа. Сега имаме намерение да ви разкажем и за пащърнака. Той е кореноплоден зеленчук, който изглежда като светъл морков. Роднина е на моркова, целината и корена на магданоза. Пащърнакът произхожда от Европа и Азия. САЩ е пренесен от колонизаторите през 17 век. Пащърнакът добива истинска популярност едва през 19 и началото на 20 век със своя вкус, подобен на този на целината и приятен аромат.
Днес той е често използван в нискокалорични рецепти. Вирее най-добре в региони с хладен климат. Съставът на пастърнака наистина заслужава внимание. Той е много богат на белтъчини, въглехидрати, целулоза, калций, желязо, натрий, цинк, манган, мед, фолиева киселина и витамините С, ПП, А, Б и Е. В корена на пастърнака са установени значителни количества витамин B3. Захарното съдържание на пастърнака е много по-високо от това на другите кореноплодни зеленчуци, червено цвекло, ряпа, моркови, алабаш и резене. Бледия на цвят зеленчук, който не е много привлекателен на външен вид, крие значителни ползи за здравето. Консумацията му е важна за нервната система. Използва се при лечение на камъни в бъбреците. Заради своите ценни съставки, пастърнакът е много добро средство при профилактика на сърдечно-съдови заболявания, понижава кръвното налягане и стимулира действието на защитните сили на организма. Пастърнакът се използва успешно при сърдечни неврози, колики, стенокардии и други болести. В народната медицина пастърнакът се причислява към храните, които действат като естествени афродизиаци. Той е много нискокалоричен продукт, което го прави много подходящ при спазването на диети.
фолклорна трапеза продължава с информация за магданоза. Първо, винаги когато е възможно, трябва да се избира пресен магданоз пред сушената му форма, тъй като е с по-добри вкусови качества, разбира се. Свежият магданоз ще разпознаете по наситения зелен цвят. Необходимо е да се избягва този, чието листа са увехнали и пожълтели. Пресният магданоз може да се съхранява в хладилник в найлонов плик. На практика почти няма рецепта, която да изключва магданоза. Той е подходяща подправка към различните видове варева, зеленчукови супи и гозби, местни ястия. Незаменим е и при салатите. Най-често от всички зелени подправки се използва за украса, декорация на предястия, сандвичи, салати и основни ястия. Произходът на магданоза води началото си от средиземноморския регион на Южна Европа. Историята разказва, че преди да бъде култивиран магданозът е използван повече като лекарство, отколкото като храна. Древните гърци са считали магданоза за свещен. Използвали са го за украса на победителите в състезанията. А един от гръцките поети го възпява като символ на радостта и славата. Хората вярвали, че ако консумират магданоз, ще станат здрави като камък. Може би точно тук идва и самото наименование на подправката. Петрус зеленум. Петрус на гръцки означава камък. Сега бъдете внимателни, защото следва да ви изредя цяла дозина доказателства за благотворното влияние на магданоза върху човешкия организъм. Магданозът е отличен източник на витамин А, витамин С и витамин К. Той е добър източник на желязо и фолати. Двата вида необичайни компоненти, летливите масла и флавоноидите, съдържащи се в магданоза, имат уникални ползи за здравето ни. Те доказано възпрепятстват образуването на тумори. Магданозът е добър източник и на фолиева киселина. Тя ни предпазва от сърдечно-съдовите заболявания. Магданозът е препоръчителен и при артрит, кожни проблеми и лош дъх. Sitno se oro vieše, vieše, kraj popovite, vratici, vratici. Sitno se oro vieše, vieše, kraj popovite, vratici, vratici. Всичките моми, дойду я, дойду я, Райна Попова не дойде, не дойде. Всичките моми, дойду я, дойду я, Райна Попова не дойде, не дойде. Майка си Райна, учеше, учеше, как да орото поведе, заведе. Майка си Райна, учеше, учеше, как да орото поведе, заведе. Първото юли, първото юли.
затвори. Ета са улезнали чичиньо коне, чичиньо коне, сивчо и зеленчо. Ета са си опасли милки ното цвеке, милки ното цвеке, здраве ти босиля. Днес наши главни героини в етнонаходка са певиците от женска фолклорна група за автентичен фолклор от село Белчин, община Самоков. Те са уникални с песните, които изпълняват, единствено автентични, научени от майки и баби. Ръководител на състава е Менка Гирова. От участието си в 9-я световен шампионат по фолклор, певиците от Белчин бяха удостоени с златен медал и номинация за голямата награда на форума. Ето записи от представянето им на сцената в град Поморие. Нека най-напред да се представите. Казвам се Менка Гирова от село Белчин, читалище Светлина. Очаквахте ли тази награда? Да кажем, че сигурно съм я очаквала, малко се надявах. Но бех сигурна, че ще я вземем. Представяме нашия си белчински фолклор. От кого учихте песните? Песните сме ги учили пак от нашите майки и баби и повече от Мегдана, от жените на хорото. На празник пееха и ние по-малки слушахме и така. В детството и младите години сте излизали на Мегдана, така? Да, много пъти, много пъти. Всеки празник и сега продължаваме на нашите празници на от селото, никога не сме отстъпили и така продължаваме с фолклора. Колко песни имате събрани? Песни имаме много събрани, над 40-50 песни имаме събрани, но по-малко ги пееме, че нашите песни са тежки. Нашето е двугласово пеене и песните са тежки. Двугласовото пеене се състои от една викария,
която е една от тези жени и тази, това ми е сестра. И другите се казват влачарии. Тази, която води групата, се казва викария. Викария, да. Групата, която пее на по-високия глас и къде при нас казано разтриша. Това е викарията. Влачариите карат повече на втори глас и се казват влачарии. На колко години най-възрастната участничка тук? Най-възрастната, те са ни двечки. Това са двечките най-възрастната, на по 80 и колко сте? Две. Как се казват? Рашка Будинова. Анка Фускова. Да сте живи и здрави. Благодаря. Това ни е другата викария. Да. Тя е 81 година. Мария Попова. Мария Попова. Да. Това е влачария Тинка Гирова. И това е и пак Тинка влачария Върбева. Тинка Върбева. Между тях и аз съм влачарията. За какво разказват вашите песни? Какви са повече по теми? Песни разказват различни случаи. На жетва, на седянки, зимна седянка, летна седянка, на хорото. Така на празники излизат жените, сбират се на групички. Сега как сме ние по 2-3 и си пеят. Носиите автентични ли са? Автентични са, да. Чисто белчинско облекло е. И се казва, това се казва сукно. А това по нашему се казва фута. А това е кошуля. Да, това е кошулята. Е, това е кошуля. Това е кошулята. Това е дантела, правена на ръка с шевна игла. А това на кошулята, дантела на тантелска игла. Помогу!
Гюргеленко, премлада невесто, Гюргеленка с Девери из Борева, браче Петре, по-младо деверче, слушай, браче, що чем да ти кажем. Грълта е, ама че го думам, срамота е, ама че го кажем. Еве, стана 9 годин време, ка сам дошла у вашата каща, мома дойдох, още мома одим, още ми е лице девоячко, още ми е сърце баш юначко. Брат ти лежи горе на Егреци, там си люби Ружинка девокя, не я люби, мене ич не гледа. Ай, мор, не я люби, а мене ич не гледа. След тези песни находки преминаваме към последното изпълнение за днес. То ще бъде един достоен финал на днешната ни среща. Надявам се, че ще ви допадне. От мен довиждане до другата седмица, когато ще говорим за корбаните в българските традиции. До среща следващата седмица, приятели! Седели на моме, глава ли те боли, глава ли те боли или половина? Севделино моме, глава ли те боли, или половина? Луна,